Докторът ще научи на много неща, ти кломисиш. Всичко може. Давай да върви, давай да върви! Станция! Пари си се, бе! Си си там, бе! Давай, бе, тени! Ай, са да я взем! Ти е, ба! Първо, моето момче, супер! Айде, бе, Василе! Ей, Баско, ама две! Си е това, Дани! Дани! Добре, айде, Дани! Давай, Васе, давай, Васе, айде, давай! Давай, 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 прибирай! Ей, Василе! Василе! Айде, гледаме, цок, ти е тук, Максим, прибирай!
Между другото, майка му е голям вносител на медицинска апаратура, да знаеш. Така че с доктора само прека връзка трябва. Калуянчо, я една снимка. А така с доктора тук. Давид! Михаил, ви дали и сега не се засилвате!
Значи, Калуяне, сега ще бие във вратата, значи да знаете. И Сана отбита им казва Роси. Браво, Кучев! Добре! А, добре ли беше? Центъра му? Ми от центъра, да. Да. Центъра беше. Да, така е. Браво, браво! Удар! Папа, не го видях какво беше това. Дай, айде! Се не чака този сигнал. Почват сами. Да. Давай няколко пъти, да. Трябва чака сигнал. Радо, дъгата направи, нещо направи. Ти не мърдаш! Фау-фау, тактически. Ой, Никола! Обаче ти е лошо подсигуряването! Гледай ме, защото топката лети! Тя докато лети, ти трябва да се придвижил! А ти се придвижаш, когато я отклонява! А докато лети, ти трябва да се придвижил! Дани! Дай отчасно! А, да, сигурно. Еми, те нали са до момента са без загуба и те? Така знам. Ама един равен. Да. Ето, пачи, ще смачкам! Стигате! Абе, не води ме тие, бе, чувак! Сега, Сурина, едно сте човек, ще говоря! Ма ти свал, бе! Си! Аре, бе! Е, уче! Чисте, фали, чисте! Аре, бе, че да лите! От глупостите ти! Бързо! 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 Добре, дай тия не става! Давай, давай, давай! Давай, давай!
Простите, бе. Еле, от там. Тук живеят в храстите, тук са. Аз вчера бях е там под дърветата и там ме изпоял. Дани, усмивка за... Колко време има, господин съдия? Я да видим какво прави Калоян тук. Правят ли стречинг малките? Аз сега снимам, не го прекъсвам по времето, че после няма как да го... Да. Момче, вкара ли гол вчера? Браво. Няма Райчето болна и Боян не мога да ви помагат. Да. Ви имате матч. Тук няма. Ага. Значи това е финала, нали? Ай, бим тук!
Tiene Grigorve. Калуяне, къде ще бие сега? А, не познахте, не познах. Хайде, Петя! Браво! Браво, Тодоре! Браво, Тодоре! Бати задната на това! Наше! Това, като вече, пред се тръгва! Мира!
Мърника на мен нещо. Браво, Петца! Браво, Петца! Малко е 2011, 2010, не е ли ви срам, бе? 2008, да, си има уважението. Верно ли? Да. Мина! Ай, брати ми! Стената на 2 метра. Браво!
U dževeta, da. Да, знам. Аз и ваше ви, снимам, да. Не, на вашето игрище, на звездичка. И ми снимам ви, как? Не си гледал по втора програма, по новините? Не. Да. Не ви чух. По канал 0,1 ни дават. Абе, господин съдия, играеме на най-голямата жега. Как? Ама те, Дяков, ама и те го провокират. Като му стана лошо, те послаха първи се заяви. Никола, двойки играете отзад. Не ще кажа на съдията. Казал, да, да, ама не на треньорите, ама те почнаха първи. Тук две раници, малките.